Здравейте, представям ви един имот в Каряни, на 50 метра от плажа. Води се втора линия. Парцела е 300 квадрата. Такси. 2 етажа. Голяма тераса. На първия етаж имаме хол с кухня. Една спалня. Втора спалня. И баня с тоалетна. Може да бъдат и два отделни апартамента. Имаме складово помещение. Качваме се за втория етаж. Разположението на втория етаж е същото, само че няма мебели вътре. Разбира се, иска си ремонт. Голяма тераса. Гледка море. Гледка море от тук. Тук сме. Голям салон. И две спални. Цената на имота е 270 000 евро. Благодаря ви.